Здравейте, Motorheads! Свети Петко от храма на обречените. Парахода Виктори е сглобен. ...28 днеска. Да, неделя. 28 май, 23-та. Събрахме го. Бях ви показал в предишно видео. Тези вълшебните кои излязаха от резервуара. Някой се е помъчил да го кремира или да спаси резервуара, обаче нещо не е сложил киселината както трябва и направо върху ръждата е сложил покритието, което всъщност се е отлепило и бяха се получили няколко мехура вътре. И бензина се криеше помежду стените. Както и да е, вчера ще да си ходи, ама съм забравил да смотаната кутийка тук така на специално Виктори масло с филтър, с буклуци най-различни. Са ми оставили бележка. Така, ще му сменим масълцето. Тук разбира се има един много хубав представител на... Чайте, че не мога да мръдна кормилото. Така. Разбира се. Понятно ви е вече, научили сте, даже и те, с които не разбират. Колко са зле лагерите на трипътниците. Тъй, ние ми да поразглобяваме тук. Много макефа такива. С 5 тона буклучета. Камерки, инсталации, фарчета непотребни. Така. Дискотека. И тъй. Тук с 7,5 нещо бяха се оплашили вчера, че я докараха на камионче. Ама само акумулаторчето е развалено. Тъй да е изтощено. Сменяме го и моторчето си паля. По-хубавото занимание на тази вълшебната R6. Имам да сложим тук една ръкохватчица. Някъде са ми оставили, най-вероятно. Ама по-важното е защо гумата е капла. Защото джантата е много вълшебна заради той. Толкова е хамо, че издиша оттам. Може да се оправи. Не казвам, че не може, ама нали, защото тук те всички са милиардери в... Чакай да не казвам, в измислената Канада. Са ми докарали направо цяла джанта. Момчето се похвали, че била на голяма далавера, там 250-270 кинта с всичко. Даже и гумата е по-добра. Малко и поръждясала, ама няма значение. Сяла е някой седяла е някъде в някаква скрап. И така. Общо взето положението е това. Положението е такова. Ще се мятам да я почвам, че някой трябва да я свърши. Като всяка неделя. Има още два проекта, обаче не съм сигурен дали ще стигна до тях. Оттатък има още една 7,5 сузукенци с чупена... Чакайте какво ви показвам аз. Той нещо трябва да го инсталирам, но мотора се намира в средата на нищото. От другата страна. Ще направим една разходка. Да видите и там за какво става въпрос. Ще кажа, Тос стои само тук. Тос нещастин кога ще се махне от тук, не знам. Господин полицейския, бивш полицейски. Някъде има и сирени. Тук сме оставили един навънка, дет не си го иззимал. Тана! Кое ми тук?
Ма то още мотори имало тук, те. Мали. Така де, не знам в тъмницата, не ми се светват лампи в момента. Къде? Къде? Ето това нещенце е откъртено. Така. Ще го оправим. И ако случайно е с коласа ми тая, така, ето тук имаме едно харлейче, точно ето оранжевичкото тук. Моторче. Хубава фертичка. Трябва да му направим карбураторчето. Да го прегледаме и да видим за какво става въпрос. Така. Има мотори. Нека да няма. Какво ще кажете? Хора, внимайте какво си пожелавате. Някой ден мечтите стават реалност. Искаш да правиш мотори? Ето ти мотори. Да ти доля къла в главата. Така. Тъй. Тук ще се върнем по някое друго време. Ако ние с другите две чекитички ги свършим. Тогава. Заключваме тук. Некъде му е Пинокио, бе? На бущара децата боси ходили. Его на. Най-доброто колело. Не са чупи, гумите не са пукат. Проблема е решен. Така. Стига съм се обяснявал. Чакай да запалим тук тая лампата. Тъй. Какво имаме тук? Ето част от процедурата. Какво се прави с резервуара? Крим. Слагаш номер 1, слагаш болтови гайки, вериги, стържиш ражда, слагаш номер 2, миш, слагаш номер 3, правиш друго нещо, накрая наливаш и нещо, въртиш, сучиш, мотаеш, докато се намажи цялото от всякъде, колкото е възможно. Не че виждаш тук за какво става въпрос, ма няма значение. Некъде. Също нещо. В момента е пълно с киселина. Ръждопреобразовател. Да речем. И тъй. Акумулаторите. Станали са прекалено много. И така, хора. Стига съм мотал. Да вземам да се мятам, защото той всичкото нещо мене чака. Упс. Извинявам се за земетресението. Лека от мене до другата неделя. Чао!